професионалисти. Ама ще ви направим кефа! Какво четеш? Фауст. Ачу! Мерси. Моля. В джунглата по-силният оцелява. Ама красивия се размножава. Ох, мамо. Този закон не изостава и биологически се предава. Ама понякога и народа ни издържа и показва същинската си природа. И щом усетим и малко конкуренция, се превръщаме в животни с деменция. Маре, как са напомпали. Кристиян Талев, на здраве! То не беше и бутане, то не беше и ръчкане. Мен не ми е до теб и твоето писане триене. Заглавието на творбата е наречие. Не е свързано с самата песен, но все пак се споменава в нея няколко пъти. В началото забелязваме, че дори и самият писател е стигнал до тъжната истина на модерния Homo sapiens, а именно, че на никого вече не е до неговото писане. То не беше и снимане, то не беше и криене. Искам с момчетата да отидем и да се напиеме. Дай ми малко от якото, нощи като в какаото. Помниш ли ме от лятото? Секс ти пише на тялото. Нещо се ме натиска, ами то живота ме иска. О, Габи!
Може. Добър ден! Чиновете да се разделят. Един симптом, който ние много обичаме. Един симптом, на който много хора се смеят, е Подуване на корема и къркорене на черва. Ако някога ви се случи подобно нещо, направете следното. Поставете двете си ръце тук. Дишайте дълбоко. Дълбоко, черна. ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Чудесно! Сега ще имате възможността да видите процеса, през който преминава един актьор. Методологията и неговата подготовка се състоят от редица психологически и физически етапи. Приятно гледане! Здравейте, аз се казвам Светлозар Начев и ще изпълня монолог на Ариел от Бурята от Уилям Шекспир. Само един момент. Ей сега. Здравейте! Аз съм Елена Пламенова Митева и ще ви представя монолог за Голия Охлюв. Сценаристика, режисура, постановка, костюми и музикално оформление Елена Пламенова Митева. Само малко време да се подготвя. Поставям си прозореца. Дървото. И градската обстановка. Ти си върха. Сега ми се налага да ви представя един етюд, който ще ви зашемети. Ще ви накара да онемеете. Ще ви смае със своята идиотщина, тъпоумие, малумие и плиткоумие. Не ръкопляскайте, няма нужда. Seen in the local paper. It is not well. Darling, Fred, what? He's such a lovely man.
This is a disaster because he's pulled out ticket sales already full. If it was our meeting, we can't make the Darley the hottest ticket in town. This house could collapse. We have to find Old age is not for sissies. I always remember that, you know, because it's my name, and sissies. Where was I? This is a disaster. Yes, what? She's Може ли да си сменим местата? Betty Davis. Betty Davis, she said... Да. You've done that. I wanted a dignified serenity. Спрете! It's a kind of magic! Искам да гледам постановката! Ще я кацарня!